Здравейте, приятели! Завръщаме се от близо една година с видео на Майнкрафт. Може по-нататък да има видео на лаптоп, на компютър, как игра Майнкрафт, сега на телефон. Игра. Пускаме. Изграждане на терен. Той се не съм влизал отново там. Много за изграждане на терен. Готово зареждане. Да започваме. След тук малко съм забрал. Тази трека. Да, тук летния лагер. Тук той е малко лет. Той е летен лагер, не ми харесва малко. Буквално аз как да мина, брат. Аз тук неща съм казал. Сега ще лезе 10 минути да дадем. Не сме. Кости. Сега ако се виждам за кой. Ще се му направя последните ми спомени. Да ви покажа малко сървър. Тук е малко команда. Чертичка. Задаване на часа на 4 милиона 537 хиляди. Разглеждам тук в следващото видео. След това видео е разглеждане на сервер. Където съм тук е само строя. Тук има няколко постройки. Тук ми е най-голямата ферма. Който си спомня, че трябва да оправи един теч. Той има втория етаж, но съсещате се какво става. Ето за това. Сетих се водата да минава долу и да има нещо като стъкла. Те видео само да разведем. Тая къща, виждате ли е тая с тухлите? Тая къща сега не е наша и се местим в тая цветната, голямата. Тая ще направим за скот. Нещата да държим. Сега там живеем, но ще направим с скот. Тук има мега много етаж. Много неща. Тук има някакви дупки, които се отмъчат на сървъра. Тук имам над 1000, сигурно над 5000 пчели. Има други е там кората. Особено е тук и тук. Това видео ви харесало. Ударите да се опитам да направим колко лайка? Не 10 лайка. Айде 10 лайка. Довиждане.